Чуй Европа, защото се говори за теб. Предизвикай промяната, защото ти си важният. Бъди активен. Участвай в ефира на Българското национално радио, в социалните мрежи и на сайта Предизвикай промяната. Нека и Европа чуе теб. 2 месеца преди вота за Европейски парламент, от студио 2 на Българското национално радио подновяваме дебата за новото политическо лице на Европа. Кой е големият залог за България и за Евросъюза и защо именно тези избори ще имат исторически последици за бъдещето на европейския проект? Въпреки че днешният 29 март трябваше да бъде разделен за Брюксел и Лондон, Брекзит все още е в мъгла. Паралелно с неяснотите по развода имаше интересни моменти и в Европарламента в Страсбург. То отново стана сцена на премерване на сили по спорния пакет мобилност. Започваме без да губим време по тези теми, по други въпроси и най-вече как ще звучи българския глас в новите европейски институции след изборите. Ще разискваме европейските теми през призмата на националните послания. Аз съм Лъчезар Вълев, а до мен е Валерия Николова, с която ще търсим отговорите на тези въпроси в следващите 60 минути пряко тук от студио 2 на Българското национално радио. За да ни помогнат с отговорите, при нас в студиото са 4 евродепутати. Андрей Ковачев, заместник-председател на групата на Европейската народна партия, член на Комисията по външни работи. Здравейте, тук е Георги Пирински от групата на Прогресивния алианс на социалистите и демократите в Европарламента. Той е заместник-председател на Комисията по регионално развитие, член на Комисията по бюджетен контрол. Казваме здравейте и на Илхан Кючук от групата на Алианса на либералите и демократите за Европа и член на Комисията по външни работи. Тук и Ангел Джембаски, здравейте, член на групата на европейските консерватори и реформисти и заместник-председател в Комисията по външни работи. Илхан Кючук от групата на Алианса на либералите и демократите за Европа и член на Комисията по външни работи. Ангел Джамбаски, член на групата на европейските консерватори и реформисти, заместник-председател на Комисията по външни работи. Здравейте и на вас. Добре, здравейте. Още не здравейте. Боряна, също тук. Боряна Димитрова, социолог, директор на Alpha Research. Здравейте. И Страхил Делийски, политолог, преподавател в Софийския университет, в философския факултет. Благодарим ви много, че сте тук. Здравейте. Здравейте, казвам и на нашата прекрасна публика. Ще разчитаме на вашата активност, на всички, които в петък вечер избраха да бъдат част от този дебат в студио 2. А заедно с редактора ни Елбена Тонева очакваме вашите въпроси в всички фейсбук страници на Българското национално радио, така и на проекта Предизвикай промяната, чуй Европа. Слушайте ни, ни гледайте наживо в мултимедийната програма на БНР Бинар, както и на фейсбук страницата ни, защото вашият глас е важен. Сега да започнем. Първо към Боряна Димитрова, тъй като обикновено евроизборите са за вътрешна употреба и често европейският дебат се измества към вътрешно политически. Какви са сега електоралните нагласи? Очаквате ли това да се повтори този път или пък ще направим изключение на тези евроизбори? Да кажем, че това българските теми да доминират в разговора за Европа не е само българска черта. Това важи и за много други страни. Ако сега отидем днес в Франция, ако отидем в Германия, ако отидем в Холандия, Италия, ще видим, че националните теми са много ясно представени и те се преплитат в определени аспекти с европейските теми. Преплитат се и това съвсем не е без значение, защото всяка една от нашите страни, за малките страни това важи в още по-голяма степен, това, което става тук у нас, важи в много голяма степен как ще живеем ние, как живееше моето поколение, пък вие всички, които тук ни гледате, ще гласувате, ще живеете, ще пътувате, ще работите много повече години след нас в Европа. Така че тези двете теми са много ясно преплетени и аз категорично не мисля, че те трябва да се разделят. Националните теми са и европейски, европейските теми са и национални теми, но все пак на любопитната част от това как стоят електоралните нагласи в България, много, много остро съперничество. Много остра конкуренция между двете най-големи политически сили в България. Това са ГЕРБ и Българската социалистическа партия. Даже не бих казала на една ръка, ами на два пръста разстояние. Ние ще излезем с последни данни в понеделник, но много остро съперничество. Трета политическа сила и по брой депутати в Европейския парламент, Движението за права и свободи. И вече няколко политически сили на ръба, от
които зависи, и това е шанса, може би, да зададете и въпроси, как ще се представят на тези избори, заедно, по-отделно, Обединени, Разединени патриоти, Демократична България, които също имат своите шансове, но все още там нещата са по-неизвестни. Последно изречение, само да кажа, това, което виждаме към момента в нагласите за гласуване, ни подсказва и в много голяма степен на убеденост мога да го твърдя, че българските партии, които ще излъчат евродепутати в следващият европарламент, ще бъдат в така наречените мейнстрим партии. Партиите, които няма да са радикални, няма да са партии, които ще допринасят за разрушаването на Европейския съюз, и това е една добра новина. Преди да се гмурнем дълбоко в Брекзит темата, кажете ни, вече отчитате ли в предизборните нагласи, дават ли отражение последните скандали с апартамент гейт, с опрощаването на дълговата на мефтийството? Има ли такива данни? Ами всичко оказва влияние. Ние, никой от нас не е изолиран от това, което става. Всичко оказва влияние, и то, значи, едната страна е скандалната страна, това, което се завъртя в медиите. Аз бих обърнала внимание и на другата страна. Значи, има стандарти, ние се опитваме като хора, които живеем в България, нашите евродепутати, надявам се и политици, да спазват определени стандарти. И всяко отклонение от стандартите се санкционира много повече, когато е на страната на политиците, от когато е на страната... И се заплаща на избори, защото нека да кажем, и това е много важно и за всички, които ни слушат, да знаят. Не защото много често слушам тези дни такова оправдание, да го наречем. Ми, ние сме като другите хора и така нататък. Да, всички сме хора. И социолози, и депутати, и политици. Но в политиците те държат силата на репресивния апарат, на полиция, на комисии за проверка на незаконно имущество, на да кажем, други органи, най-различни разследващи и така нататък. Естествено, че когато ти държиш силата на този апарат, към тебе изискванията трябва да са много по-високи, за да може да имаш моралното и законодателно право да можеш да казваш за останалите. Кой се грешил, кой спазва закона, кой не спазва. Така че на мен много повече ми иска от скандалната страна на тези последни скандали, да речем, от чисто пикантерията на скандалите, да отидем там, на където все пак се опитвахме, когато влизахме в Европейския съюз. Едно от най-силните неща, които желаяха българските граждани, не смятам, че се е променило, казваха така: ние искаме европейски стандарт, начин на живот, но искаме и европейски правила. Искаме в България да се живее по европейски правила. Ще бъде ли събуден спящия електорат? И млади хора, които... Тук вече трябва да прехвърлите въпросите към нашите евродепутати. Да. Тук зависи много от това какво те ще кажат, какво те ще покажат и какъв стандарт, какви предизвикателства те ще могат да поемат, така че хората да си кажат: струва си да гласуваме. Аз съм от хората, които смятат, че във всички случаи се струва да се гласува, но това не съм представител на извадка за българското общество. Но от нашите евродепутати зависи да могат да накарат хората наистина да вземат бюлетината в ръка и да знаят, че от тяхния глас зависи как ще живеят през следващите години. Сериозна отговорност. Да, решаващи седмици всъщност именно на това поле политическите сили да покажат своите послания, които да привлекат повече гласоподаватели на 26 май. И тъй като днеска е 29 март, една дата, която много очаквахме да стане факт. В крайна сметка обаче ето и днешния вот в британския парламент показа, че решение така или иначе все още няма. Опасенията са обаче, че това ще доведе до повече несигурност и хаос на европейските избори. Към вас, господин Ковачев, очаквате ли тази неяснота да повлияе на самия вот? Не, аз не смятам, че ще има влияние върху самия вот, дотолкова доколкото може да има и единственият позитивен ефект на Брексит, че други страни няма да последват, поне в обозримо бъдеще, този прекрасен пример на Великобритания, и може би обратно даже ще мотивират хората, европейците, да отидат и да се позаинтересуват от тази Европа, от този Европейски съюз, който е нашият Европейски съюз, не са някакви кацнали от Марс в Брюксел бюрократи, които искат да диктуват нещо, а ние самите решаваме всички, ние
които имаме 18 години и можем да отидем да гласуваме европейски граждани. Както е по законодателството, да решават кого да изпратят в трите европейски институции. Това завежи и за трите европейски институции. В едната институция са националните правителства, които се гласуват от националните парламенти, в другата институция директно се в парламента се гласуват хората, които отиват като членове на Европейския парламент, и в Европейската комисия се изпращат комисарите също с решение на националните правителства и вот в Европейския парламент или изслушване в Европейския парламент, така че имат легитимност европейските институции, обратно на това, което определени кръгове искат да ни кажат, че те нямали никаква легитимност и никой не ги бил избирал. Напротив, ние ги избираме, затова ви моля, отидете да гласувате, ако имате 18 години и участвайте с вашия глас в активното формиране на тези политики, които желаете да бъдат преследвани и съответно да си изберете тези кандидати, които най-добре отговарят на вашите виждания за свобода, за върховенство на закона, за демокрация и за бъдещето на Европа в този заобикалящ ни свят, свят около нас, миграция, превенция на тероризма, Русия, Съединените щати, Китай и всичко друго, което е Африка, разбира се, всичко друго, което е около нас. Възможно ли е наистина Брекзит да подейства като добър антипример и да възбуди проевропейски настроения именно преди вота, господин Пирински? Брексит безспорно е признак за много дълбока криза в Европейския съюз. И тази криза не е ограничена до Великобритания. Във всяка от държавите членки, включително и от България, има една част от хората, които считат Европейския съюз за проблема, а не за част от решението. И оттам, може би по-добре, някакси да се ориентираме някъде на другаде. Тази нагласа ми се струва, че е първата, която трябва да бъде подложена на много сериозно съмнение, защото тя е по-скоро емоционална реакция срещу едни или други реални или мними разочарования от Европейския съюз. И тук вече наистина си заслужава да се помисли за какво всъщност ще се гласува на 26 май. Защото, както спомена и господин Ковачев, една от първите задачи на новия Европарламент ще бъде да изслуша кандидатите, които новия избран председател на комисията ще предложи за отделните ресори. И това не е формална процедура. Вие може би си спомняте, че имаше един фалстарт в началото на миналия мандат и то за жалост с наш кандидат. Знаете, че така както поне за сега е организирана системата, всяка от големите политически сили избира свой водач на листата. Наложи се това немско понятие шпицен кандидат. Не беше ли грешка всъщност този модел? Тези всъщност така водещи кандидати са потенциалният след това председател на Европейската комисия. От това каква политика води след себе си всеки от кандидатите, голяма степен ще зависи той как ще разпредели портфелите, какви кандидати ще покани, разбира се, и държавите членки, какви ще му предложат. Но в нашия случай избора на 26 май има и това значение, ще има ли предсрочни парламентарни избори. Това има и своето европейско отражение, защото ако има такива и ако има ново мнозинство в парламента и друго правителство, ще има и други министри в съвета на министрите в Европейския съюз, който е решаващия орган. Така че, мисля, че първата задача и приветствам и тази възможност да дискутираме е по-ясно да си представим какво избираме и за какво става дума. Не става дума как се казват 17 българи, които ще отидат в Европарламента. Разбирате, това е важно. Но какви процеси политически ще бъдат придвижени, какви промени, както вие казахте, ще има или няма да има. И тук, според мен, е много важно да се постарае всеки да прецени коя политическа тенденция, формация предлага ли промяна или не, и ако е промяна, то каква. Накратко казано, според мен, за сега най-многобройната Европейска народна партия, съответно ГЕРБ, предлага по-скоро запазване на същото с едни или други развития. Новата национална конфигурация казва, разбира се, че трябва да има промяна, трябва
да се възстанови пълния суверенитет, така както го разбират консерваторите на националните държави. И има я нашата алтернатива на социалистите, която предвижда много фундаментална промяна на Европейския съюз, така че да не възникват онези импулси, които доведоха до Брексит. Защото хората, притиснати от ежедневието си, в по-голямата си част в Англия решиха, че проблема има Брексит. Стигат до тези крайни решения. Да включим и господин Джамбазки в нашия разговор, защото ми е интересно да разбера неговия отговор на въпроса, тъй като каква интеграция искаме, в каква посока ще тръгне европейската интеграция. Отговор на този въпрос ще ни дадат и резултатите от вота за Европейски парламент. Според вас, какви са вариантите и какъв тип интеграция трябва да има от тук насетне, след перипетиите, които... Вариантите са два. Имаше Европарламент. Или ще продължим по този начин, повече от същото, или ще си вземем пуки и ще направим необходимите промени. Когато говорим за Брексит, трябва да сме наясно, че Брексит не е само британски въпрос и британски проблем. Брексит се случи заради кадрите по телевизията и социалните мрежи. Голяма вина за Брексит носи решението да бъдат поканени, макар и погрешно, макар и грешно разтълкувано. Но все пак впечатлението беше елате всички в Европа. Това се отрази до голяма степен. Аз бях свидетел, ходих много често да гледам. Между другото, Йохан също ходи да гледа от другата страна, да агитира срещу. Но и той е бил свидетел и видял как това се отрази. Как кадрите с стотици хиляди хора, които рушат, бият се с полиция, бутат стени, минават, мачкат, тъпчат, предизвика желанието на британците да се запазят по някакъв начин. Това е част от тяхната национална идентичност, говоря национална, ако може се говори за Великобритания, за Обединеното кралство, защото Великобритания е по-малко от Обединеното кралство, за национална идентичност. И тук въпросът е какво трябва да се случи. Всеки трябва да избере. Ако харесва този модел на поведение на Европейския съюз, който примерно, на Европейския парламент и съюз, който примерно продължава да твърди, че инерцията на повече от същото е полезна, трябва да гласува за тези, които, с тези политически сили, които досега управляват. Между другото, уважаеми господин Пирински, досега коалицията беше НПСНД. Така че не се измъквайте от тази отговорност. До сега винаги избирахте... Сегашния парламент, тази коалиция беше... Но до сега избирахте заедно. Едните избирахте председател на комисията, другите на парламента. Редувахте се и дори в този мандат... И в този мандат трябваше да се случи също въртяне. Така че има едни партии в средата, които искат повече от същото. Има хора, разбира се, усреди, които искат промяна. Има и по-крайни мнения. Но нека ви дам един пример, лош пример за мен. И продължаваме тази битка по него. Пакета мобилност. Той не е паднал от небето. Той е изработен от една група лобисти от Франция, от Германия, от Белгия, от Италия до голяма степен от Австрия, но е прокаран през комисията. В случая Европейската комисия се явява лоста, който трябва да откърти една голяма част от българския бизнес, да речем. Аз не казвам, че това е антибългарски заговор. Това е заговор, то е битка на ядрото срещу периферията, защото както засяга България, Чехия, Полша, Словакия, така Литва, Латвия, Естония, така Испания и Португалия. Но виждате, че има една битка за работна сила. За работни ръце. И комисията се превръща в един недопустим инструмент, който се опитва през администрацията на Европейския парламент и на Европейския съюз да принуди някакви фирми да затворят своята дейност или да се пререгистрират някъде другаде, за да придвижи 500 000 човека от България на Запад. Ето това ние не искаме да се случи. Няма да те направим всичко възможно да не се случи. Така че, когато говорим за интеграция, трябва да си дадем ясния отговор. Къде може да има интеграция? Например, външна граница, добре. Например, миграция, добре. Но ако ще се нарушава идеята за общ пазар, ние малко сме учудени. Нали това беше идеята? Единен, свободен общ пазар. Свободна конкуренция. Защо идва някой 10 години след началото на членството на България в Европейския съюз и каза, абе ние ви казахме, вземете кредити, купете си камиони, имайте 200, 300, 500 камиона, 2000 камиона. И сега каза, абе вие всъщност взимате нашия хляб. Хайде сега ние ще ви вземем камионите и шофьорите, а вие ще станете наши работници. Не е този съюз, за който говорим. Това трябва да се промени. Да включим и господин Кючук в нашия разговор. Не, говорим за принципи. Тук го използвам като... Това са, да, горещи теми, които излизат непрекъснато. Защо именно сега чакахме да възстанем така остро срещу пакета мобилност, когато нещата са съвсем накрая... Не сме чакали изобщо.
Не сме чакали. Защо не се говореше по-рано за говореше този въпрос? Говореше се, не се отразяваше. Говореше се, вижте колко време... Извинявай, Охане, си позволя само едно прекъсване, защото това го правим заедно всичките от самото начало. От началото, откакто сме влезли в този парламент. Това е битка. Вижте, преследете назад във времето. Ние сме разписали, аз поне 1600 предложения за промяна. Не знам всеки от вас колко разпеше. Година саботираме този не година и половина, повече, повече време. Да, но активно това е половина. Това е много показателен пример всъщност за това колко е важно да има консолидация на националните интереси и българските евродепутати го показаха за това. Така. Господин Кючук, достатъчно ли се борихме срещу пакета мобилност едно? И достатъчно на време ли? Сега на мен ми се струва, че отваряме много теми, които няма да може да ги затворим, дори и да говорим до утре. Ако почнем от Брекзит, предлагам там да се концентрирам и после ще кажа няколко думи по темата пакет мобилност. И се солидаризирам с мнението на колегите. Британците имат една максима, или поне имаха, че за политика и за религия не трябва да се говори. Защо не трябва да се говори за религия? Защото по дефиниция те са едно отворено общество и няма никакво значение кой откъде е дошъл, къде е израснал, какъв социален статут има, къде е придобил образованието си. Това се представяше пред обществото. Не се говори за политика обаче, защото политическата класа е много добре подготвена в една добра среда политическа, преди това образователна, изградени институции, ясни традиции. Обаче се наложи през последните 3 години да се говори толкова много за политика и ми се струва, че и през следващите години няма да могат да се отърват от този разговор. Да, за политика трябва да се говори и в всякакви условия. Какви са поуките за мен от Брекзит? Не бих казал, че поуките за Европа са само положителни. Да, навярно много от европейските държави, които си мечтаеха или поне част от политическия елит на тези европейски държави за излизане от Европейския съюз, получиха някаква поука. Поуката е, че излизането не е лесно. Влизането не е лесно, да бъдеш част от Съюза, но излезеш също не е лесно. Има си процедури, има член 50, който никога не е бил задействан, за първи път беше задействан. Нали, първоначалното впечатление, ние ще подадем от наша страна едно писмо, а от другата страна вие ще го приемете и някак си с огромно въодушевление и всичко ще се случи. Развода ще бъде много бърз, много лесен и децата няма да страдат, това не се получи. Обаче има и негативи, които са изцяло към Европейския съюз. За първи път Европейския проект е атакуван по този начин. Той радикално е атакуван. И излиза на път да излезе една държава, която е четвъртата по големина по вноска в Европейския съюз, която има постоянно място в Съвета за сигурност на ООН, държава с ядрени мощности, държава, която дава 11 милиарда евро на година в общия бюджет на Европейския съюз. Държава, която традиционно добре е гледала на Западните Балкани заради исторически причини, заради други геополитически причини. Тоест, разговор за Брекзит не е лесен. И независимо какъв ще бъде резултатът на 12 април, на 22 април, той ще акумулира една голяма част от политическата и социална енергия. Ние за Брекзит ще си говорим по време на тази политическа кампания. И в България, и в Франция, и в Белгия, независимо къде, ние за Брекзит ще си говорим. Този разговор не е избежен. Ако се върнем на темата за пакета мобилност, вижте, ние имаме една черта, която според мен не е добра. Та е типично българска черта. Включваме се в процесите малко в последния момент. Трябва да си го признаем. Сега, по пакета мобилност ние работихме много активно. Никой не го отрича това. Година и половина-две. Но това е в Европейския парламент. Това е в Европейския парламент. Европейската комисия по-рано сега не постъпи тази информация, за да... Имахме много консолидирана позиция, но тук трябва да се признаем също, че по време на българското председателство ние можехме да бъдем по-категорични по тази тема. Знаехме, че австрийското председателство след нас ще има други предложения, които са точно противоположните на наши. По разбираем причини. Австрия е държава в центъра на Европа. Ние сме държава, която е от част от периферията на Европейския съюз и нейният интерес не е съблюдаван с нашия интерес. Това ние го знаехме. И не успяхме, на съжаление, да консолидираме обща позиция. А това беше момент, не говоря за тактическите грешки, които сме постигнали, но говоря генерално това, което можеше да се направи и наистина не се направи. Това не е упрек. Сега, българските граждани, и превозвачите и собствениците на фирми не ги интересува, че ние се караме БСП с ГЕРБ или ВМРО с ДПС. Тя ги интересува в крайна сметка този въпрос да бъде решен. Полагаме всичко възможно и по силите си, извън силите си, заедно с колегите, да покажем това национално единство,
към настоящия момент да отложим темата от дневния ред на Европейския парламент, се получава. Надяваме се, че този разговор в една по-спокойна политическа обстановка ще успеем да го проведем в следващия Европейски парламент. Това е нашият интерес. Предишния път дойде от НП предложението да влезе в дневния ред. Сега на последната сесия дойде от либералите. Сега НП никога не е идвало това предложение. Имаше от френски депутати опит да бъде сега на тема. От френски депутат може, но НП никога не е искало в комитета на президентите да председателството това нещо. НП почти до края, до Риалде, сега тук трябва да кажем нещо важно. Въпреки че в последните дни, последните няколко срещи, председателя на АУДЕ настоя за влизането, това трябва да кажа, че членовете, българските на АУДЕ, съпротивляват доста героично. Това се дължи да се каже. Това са неща, които трябва да се казват. Но НП не са искали такова нещо също. Ако в интерес на истината и на добрия дебат. Сигурно ще бъде в интерес на истината. Ако искаш, може да се позбием, няма греш. Да. Чак до там предполагам няма да отидем, но да се каже поне в интерес на истината. Вижте, една политическа група не може да прекара дадено решение, ако просто настоява. Да кажем, ГЕРБ в Българското народно събрание не може да прокара на председателски съвет и до господин Пирински е дългогодишен председател на Народното събрание. Само ако ГЕРБ иска, нали, трябва да има и подкрепата на останалите политически сили по тази тема. Да, в АУДЕ има много разногласия. Ние, както се казва, се преброихме. От 68 души на нашата позиция са 11. И сме пратили писмо до председателя Прокопща, сме му казали. По-лошото е, че когато трябваше да решим този въпрос в понеделник, и това беше уникалната възможност, за последните 7 години се намериха трима герои по Доньо Донев. Не знам тук дали сте запознати с творчеството на Доньо Донев. Проверете го после, вижте го, имате телефон и Доньо Донев е известен с едни трима герои. Разбра се, че тримата герои, причини имало. Какви логистични причини? 7 години пътуваш този самолет. Какви логистични причини? Когато се качиш на самолета в 2:10, той каца в Франкфурт най-рано в 3:30. Там имаш 200 км при задръстване. Ако не си Карлсон и да имаш перка, или ако нямаш някоя ерективна дюза, няма как да стигнеш за 2 часа 200 км. При всички положения, аз съм 5 години европейски представител, тук двамата сме с колегата, 5 години трима сме, Андрей малко повече, не е ясно. Когато се качиш 2:10 на полета за Франкфурт, ще бъдеш в Страсбург в 6:30. Гласуването беше в 5. Всеки беше предупреден да бъде там. Така че по Доньо Донев няма оправдание. Никакво оправдание. Който се качил на този самолет е знал, че ще изпусне това гласуване. Просто очевидно не са очаквали, че ще бъде толкова символично, но историята понякога е много иронична. За съжаление, 3 гласа не ни стигнаха да решим този въпрос в този парламент. Ще дойде в другия. Все още има полезен ход. Да, има полезен ход, пак се прави на сесия през април. Търсим. Интересно да попитаме и нашите евродепутати. Чисто информативно, стана дума вече, че разделението в случая не е толкова по политически групи, а и национални, по-скоро център периферия, географско, защото. А дали ние пък, говоря като страна периферна, сме успяли да консолидираме интересите на всички периферни страни или и там има пробиви? За нас би било интересно да научим дали вие сте се умяли да изградите такава... Аз успях да доведа седмина германци да гласуват срещу тяхната национална позиция. Докарах цялата английска група. Англичаните, които напускат. Дали успяхме да изградиме, нека да наречем страните, които сме в периферията на Европа и които имаме общ интерес, въпреки някои различия. Все пак откровенни и честни. Нашия бизнес искаше от българското председателство да отлага и да не се взима решение. Така че не може по време на българското председателство да се очаква, че ще се вземе решението, защото това не искаше и нашия бизнес. Същото, което не иска и от нас, и в момента да се вземе решението в този парламент. Нямаше какво повече да се направи, но нека да кажем нещо друго. Моля ви се само да кажа това, че ние трябва да търсим тези, които са избрани в следващия парламент и съвета. Това, въпреки че ние го отлагаме в този парламент, ще дойде наистина в следващия парламент и трябва да се намери едно най-добро решение, както от страна на условията за труд на транспортните работници, тяхното заплащане, справедливо заплащане, така и за запазване на недискриминация на бизнеса, за това да продължиме да развиваме този отрасъл и да има работни места в България и семействата на хората, които работят, да могат да живеят спокойно в България. Така че баланса между тези две неща трябва да бъде намерен в една много по-спокойна ситуация след европейските избори. И нека да не залитаме само в една посока и да правим нещата, как да кажа, много трудни после да намерим баланса
Защото това е истината на Европейския съюз. Компромиса. Ако някой има екстремна позиция и не иска никакъв компромис с по никакъв начин за нищо да направи, това не е точно Европейския съюз, за който говорим. Губи се, според мен, половината от картината. Спомнете си, че когато се появи предложението на Европейската комисия, беше задействана от 14 държави механизма на жълтата карта, на жълтия картон, с аргумента за субсидиарност, че тези въпроси трябва да се решават от отделните държави, а не на европейско равнище. Това бяха 14 държави, които внесаха това възражение. Имаше до определена степен в медиите някакво отразяване, но е много показателно, че забравяме, че има този период на разглеждане в съвета на министрите, който в крайна сметка е решаващия орган, който би трябвало да даде решение по този въпрос. С течение на времето първо беше отхвърлено възражението на тези 14 страни. Второ, останаха в крайна сметка 8 държави, които продължават сега да възразяват остро срещу този пакет. Тук вече няма как да избяга и българското правителство от въпроса защо се оказа така, че от 14 останаха 8. Беше ли направено всичко? И очевидно това намаляване е резултат на натиска на онези, за които беше интересно да въведат тези. Да, нека така, да чуем. И тук нека също да сме наясно. Фокусът е върху Европейския парламент. Фокусът е върху какво сега ще стане, да речем, вторник в Транспортната комисия, ще стигна ли до гласуване. Европейския парламент е отворена платформа. Както виждаме, на всяка крачка се отразява какво става. Съвета на министрите е в много по-друг режим на непрозрачно функциониране. Една от централните тези изисквания и на социалистите е тази мистериозност малко да се поразсее, съвета на министрите да стане много по-прозрачен, много по-ясен орган за гражданите. Това е един от важните елементи и за изборите. За това трябва да се гласува за социалистите, за да направят това. Нека да включим сега... Момент, Страхиле. Извинявай, Страхиле, секунда. Основният активист на проекта Макрон е Ертук, социалист. Тоест, социалистът Ертук се опитва да внесе тези поправки, които биха принудили наши превозвачи да се пренесат на Запад. Защо? Една секунда. Какво искат от тях? Казват, ами те не могат да спят в кабината, да спят в хотели. Ама хотели няма. Те трябва да си оставят камионите. Не може. Според Конвенцията за международния транспорт, ако водача не е в кабината, не важи за страховката. А ти като си натоварил стока за 200 000 евро отзад, няма да слезе, защото като ти я разтоварят новите европейци, деца доплували до Европа, на вътрешно гума от Балканче, и ти вземат стоката, ти ще платиш. Социалиста Сергей Станишев води битката срещу... Това е защото него натиснаха въгъла, социалиста Сергей Станишев, така го заобиколихме. Трябва да има баланс между подобряването на състоянието на шофьорите с това да има равен достъп. Говорете с Ертук. Говорете с Ертук, той е вашия човек. Ертук, когато Германия построи, знаете, паркинги, когато Франция построи паркинги, това ще говорим. Немската позиция, а точно не позицията на Европейския съюз. Господа, да дадем думата сега на Страхил Делийски. Страхиле, прощавай. Сега около пакета мобилност. Да, сега за нас е изгодно да го отложим, но дали ще бъде по-изгодно този въпрос да бъде гледан от следващия Европейски парламент, защото не знаем какъв ще бъде състава му. Изобщо, малко по-общо да погледам нещата. Такъв дебат ли ни чака преди изборите на център-периферия, да, или по-скоро вътрешните теми ще доминират? Много, няма да направим изключение. Много интересно се завъртя разговора извън пикантните метафори и подробности. На мен ми направиха впечатление няколко неща, за които специално ще ги подчертая след малко. И идеята за лобирането на едрия бизнес и идеята за разделянето между център и периферия. Това са много важни неща. Но покрай целият разговор за пакета мобилност на мен ми обягва един ключов момент, един ключов проблем. Сякаш консенсус на признанието, че ключовото конкурентно предимство на България е в възможността българските работници да бъдат експлоатирани. И това е ужасяващо, защото когато се говори за български национален интерес, се оказва, той е дефиниран като интереса ни да имаме, да си запазим конкурентното предимство.
А нашето конкурентно предимство е свързано с тежката експлоатация на работници. Това е, това за мен е драматичен проблем. И той е свързан до голяма степен. Окей. И с цифри мога. С цифри ще възърза. Добре. Само да довърши, няма да го прекъсна. Окей. Се постарай да бъде любезен. Това пък, това пък е свързано с периферната позиция на България, която не е просто географски периферен в рамките на Европейския съюз. Европейския съюз, особено след Маастрихт, успя да възпроизведе едно класическо разделение в характерно за глобалното капиталистическо разпределение на труда между център и периферия. Неолибералният идея, върху която стъпи последните около 15 години, може би, Европейския съюз и малко повече, възпроизведе това разделение, в което имаме център и периферия, чиято функция в това глобално разпределение на труда е да предоставя суровини и ресурси. Основна функция. За съжаление, ние влязохме в Европейския съюз в момента, в който той вече беше конструиран по този начин. В момента, който идеята за социална Европа от следвоенния период беше заменен с, как се нарича, общ пазар, единен паричен съюз и не знам какви други инструменти за налагането на неолибералната политическа програма. Така че тук нещата ми се струват доста по... Как да кажа, проблемите са на системно равнище. Идеята обаче, че в момента Европа очевидно е в някаква криза на смисъл. Това е очевидно. Това е повече от очевидно. Виждаме какво се случва и с Брексит, и с идеите за бъдеще, и с доверието към този Европейски съюз. Но тази криза на смисъла е шанс да реполитизираме, да реполитизираме разговора за Европа. Сега явно, явно всички ще биеме Страхил сега. Сега първо ще биеме Страхил. Една секунда само. Страхил ми е приятел отдавна. Няма да ми се разсърди. Той е утопичен социалист. Безспорно, аз не го крия. Той е утопичен социалист. Той прави разказ по картинка. Историята... Историята с транспортния бизнес е следната. Да говорим с цифри. 130 000 превозвача, 130 000 човека, 70 000 камиона. Големите български фирми са 3. Някои от тях имат по 2000 камиона, това са. Всички останали имат по 2, 3, 5, 10 камиона. Те работят за себе си. Не може да каже, че някой е експлоатиран, когато работи за себе си и носи собствената си тежест. А някой иска да му вземе хляба. Това е което искам да кажа. Защото за пакет мобилност може 5 часа да си говори. Цялото време ще бъде използвано само за пакет мобилност, а това, за което беше казано, че едва ли не европейците не харесвали модела на Европейския съюз. Първо, Европейския съюз не е статичен модел, замръзнал на тази дата и не се променя. Той се променя постоянно. Зависи обаче от посоката, в коя се променя. И се променя към, адаптира се на заобикалящия ни се свят. Затова правим търговски споразумения с различни части на света, защото търговските споразумения, където ние задаваме стандартите, са най-доброто, което ние може да направим, когато Съединените щати в момента не искат да участват в тези търговски споразумения. Затова Европейския съюз какво трябва беше, да задава... Какво беше, извиняйте, вашето отношение по TTIP, например? Моля ви се, какво... Знам. Аз смятам, че трябва да има, разбира се. Разбира се, че и с Канада, и лъжите, които продължават да се сипят за това как те ще ли да ни отроват с ГМО и как тук ще ли да дойдат канадските, не знам какви глупости бяха разговорени. Това са фалшиви новини и дезинформация. В момента Европейската комисия. В момента Европейската комисия правиме с Виетнам, с Япония, с Австралия, с Нова Зеландия, с Бразилия и това е добре за нашите работни места, за задаването на световния на стандарта за стоките и услугите, което ние правим, щом с Световната търговска организация не функционира. Това затварям тук. Отбрана. Да. Моля ви се. Да. И да кажа, защото това остана много лошо впечатление, че едва ли не европейците са разочаровани от Европейския съюз. Напротив, огромната част от европейците излизат във всички на евробарометър, че искат. Огромната част от европейците искат Европейския съюз не само да съществува, но да бъде по-интегриран във всички сфери, включително и в здравеопазване, включително и в много от социалните сфери. Господин, господин Джамбаски да ме чуе. Господин Джамбаски да ме чуе, разбира се, колега. Знам, че следите. Много тежко обвинение, че защитаваме експлоатацията на българските шофьори. За нас, социалистите, какъв е въпросът? Първо да защитим работните места
да има работа за българските шофьори в български фирми. Възниква, разбира се, веднага въпроса, добре, да, при какви условия. И тази битка е наистина битка, която трябва да се води, но не като се откажем от това въобще да имаме международен транспортен бранш, а точно това води този пакет. Не, като казвате, че за вас е дълбоко драматичен въпрос, първият дълбоко драматичен въпрос трябва да бъде, ще има ли български фирми на пазара. Не си завърших аргумент. Въпроса не е, че някой да си завърша репликата. Вие имахте времето да си направите аргумента. Искам да ви кажа, че втората страна, която не се споменава, е, че в международния транспорт в България няма синдикати. И това е другия проблем, който обаче е тук български, не е европейски. И тук е отговорност, ако питате мен и на министъра на транспорта, да инициира като страна един процес на реално колективно договаряне между работодатели и заети, организирани синдикално, не по-отделно да бъдат поставени щеш не щеш и заминавай, но това си е наш проблем. Точно, а не европейски. Само една реплика, за да завършим. Защото може. Искам да дам думата на нашите гости. Защото аз само секунда. Никой не слуша преподавателите, уважаеми. Въобще не мисля, че някой защитава експлоатацията на българските работници. Не, исках да кажа, че през целият този дебат ние не поставихме под въпрос как е възможно ключовото предимство конкурентно на българската икономика да бъдат ниските работни заплати. Това исках да кажа. Това е много неприятно. 4000 лева е заплатата. Господин Кючук, 500 лева. 4000 лева е публиката. Осигурява се на 500 лева. 4000 лева е два пъти по-високо от вас като преподавател. Заплатата му е... Възнаграждение. След това, когато той получи каква пенсия и осигурок ще подаде на тези... Възнаграждението е 4000 лева. Кой ще му плаща пенсия? Възнаграждение. Заплата и командировъчни, да. Възнаграждение. Господин Кучук, кратко, дисциплинирано, моля ви се, защото искаме да раздем. Примерно, аз си мисля, че заслужава внимание коментара на господин Делински по отношение на търсенето на смисъл в целия европейски проект. Този разговор трябва да го водим и в контекста на предстоящите избори, защото не всичко, което се случва в Европейския съюз е добро. И това трябва да си го кажем тук и пред нашите... Не новина, абсолютно не новина. Но когато влизахме в Европейския съюз, аз бях в университета, в студентската банка, гледах на Европейския съюз като манна небесна. Утре влизаме, от други ден си оправяме, постигаме тези високи демократични стандарти, за които говори госпожа Димитрова, след което ставаме богати и видяхме, че това не се случва. Явно е, че в България, което е добре, и това не е новина, че сме много привързани към Европейския съюз, т.е. имаме ценности, които са европейски, това е добрата новина също. Но ако останем в разговора само ние сме част от Европейския съюз заради ценностите му, ние ще загубим. Ние трябва да имаме още една гледна точка. Как защитаваме интереса си в рамките на този Европейски съюз? Какво правим България да не бъде най-бедната държава в Европейския съюз? Мен не ми харесва идеята, че ние сме 28-ми, а румънците са 27-ми или обратното. Румънците са преди нас и ние сме след тях. Този разговор ние трябва да го водим, защото в противен смисъл ще изгубим смисъл и ще има много популистични движения, които ще се качват на тези аргументи, защото няма да сме в състояние да обясним истинския смисъл на европейския. И сега към благодаря ви сега, редактора Албена Тонева. Към нея. Да, се надявам, че дебата ще предизвика въпросите на нашите гости тук в студиото на младите хора. Само да кажа, че той явно предизвиква интереси на нашата фейсбук страница, че Европа предизвика и промяната, където вече има няколко зададени въпроса, но ще ги добавя към въпроси, които евентуално младите хора тук биха имали към нашите събеседници. Здравейте, ще ви помоля да се представите. Здравейте, Ангел Ефтимов от Класическата гимназия. Моя въпрос е към господин Ковачев. Защото се измести темата само към пакета мобилност, вас ви подхванаха като представител на ГЕРБ от началото с апартаментите, но като заместник председател на Европейска народна партия. Замразяването на членство на Фидес, на Виктор Орбан, няма ли да повлияе върху популярността на и последователите на партията ви? Защото в България политиката му, как да ви кажа, по-скоро е одобрителна. Българското общество харесва как води политиката си Виктор Орбан. А вашата партия замрази членството. И няма ли да позволи това Макрон с зелените да навлезат много силно в Европейския парламент от следващите избори? Господин Орбан сам предложи, той сам каза, искам
да се замрази членството на моята партия. Не нашата партия, а господин Орбан на срещата, която имахме преди две седмици в Брюксел, стана и предложи, аз предлагам Фидес да бъде за определен период от време замразена. И сега се опитва да извлече дивиденти дори от това. Докато може тази комисия да си каже мнението. Така че това е негово мнение. Ние като външна граница извършихме и извършваме много повече работа по опазване на Европейския съюз, отколкото който и да било друг в тази част на света, доста по-добре от гърците, примерно. Така че нашата е много твърда позиция по отношение на миграцията и превенция на тероризма, но по отношение на Македония и на това, което господин Орбан прави там с финансирането на медиите, на които са антибългарските, с това, че даде убежище на Груевски. Аз не знам дали това толкова много се харесва, както вие го казвате в България. Трябва ли да застъпите в случая вече и замразяване на членството на ВМРО да помане по този принцип? Заради Груевски, заради това, че те спонсорират също антибългарски политиката, антибългарската политика. Мисля, че ние изключително ясно сме си казали на всички нива нашето отношение към партия ВМРО ДПМН. Знаете, че на конгреса на ЕНП имаше и реформаторите от тази партия, които бяха поканени. Много ясно им е заявено, че всякакви антибългарски тези, включително свързани с нашата история, включително и с фалшифицирането на историята от 19 и 20 век, няма как да бъдат повече толерирани и те много добре знаят. Ако следите така и моите изяви по отношение на техния кандидат, който за съжаление пред мене не подкрепи, аз директно питах подкрепяте ли договора с България и тя не, за съжаление пак казвам, не подкрепи и каза, че има много забележки към нея, към този договор. Нашето отношение е много-много ясно казано. Мисля, председателя Борисов, какво по-ясно от това да каже, че не иска, не само да се срещне, но и добър ден да каже на Груевски. Сега към други въпроси в залата. Да. Можем да ги съберем по 2-3, за да не губим време. Докато младите хора си помислят дали имат на този етап какво да зададат като въпроси, нека да кажа тези от Фейсбук, които пристигнаха. Един от въпросите е: проблемът на Европейския съюз, липсата на справедливост ли е? Питат хора в нашата Фейсбук страница. И другия въпрос, който е вън от темите, които досега обсъждахте, но който явно привлича вниманието, е въпросът за това как ще се решат климатичните проблеми и какви са визиите на Европа. Може ли един кратък коментар по климатичните промени? Много харесвам млади активисти, които на 12, 13, 15 години се хвърлят да бъдат активни. Какво правят? Правят един протест в Брюксел, събират се, бягат от част, това сигурно всички ще го подкрепите тук, бягат от част и блокират движението. В това време стотици хиляди автомобили стоят за дръсването и двигателите им работят. Климатично ли е? Не особено. После говорим пак за младите хора, които протестират и това е добре. Всеки млад човек трябва да бъде активен като е млад. Само че използват телефони. В тези телефони има елементи, които се добиват в мини, там се използва енергия, полезни изкопаеми и така нататък. Не би ли било по-климатично да се лишат от тези телефони, защото това ще запази климат? Така ли? Така е, нали? От друга страна, малко странно става да си климатично нисък профил, да не застрашаваш природата, обаче ползваш телефоните, ползваш автомобилите и така нататък. Поиска ли да се добавят към полетите на евтините компании, това е много антипазарно решение, да се обложат всички евтини компании с данък, защото много пътували хората и много самолети летяли. Чухте ли го това? Тези ваши връзници това искат. Евтините компании да имат данък върху горивото. Ми чудесно, да кажем тогава вашите родители всичките същия данък върху горивото на вашите автомобили. Защото, примерно, в Белгия... Поне в западните страни карат малко по-екологични автомобили, колкото нашите европеец нагоре, дори електрически. Да. Кажете сега, господин Кичук, вие по климатичните... Темата за климатичните промени трябва да бъде пренезявана до този разговор. Глобален феномен, с който всички европейски граждани, не само европейски... Това шайба е много климатично. Трябва освен политическите му измерения, че създават много такива движения, които печелят, видяхме и в доклада на ООН, че това е от важните проблеми, които стои пред нашето съвремение. Ние като млади хора особено трябва да живеем с това и трябва да работим
по посока на подобряването на климатичните промени. Европейския съюз предприема действия, да, има предложения на Европейската комисия. Има предложения на Европейската комисия, този бюджет, многогодишната финансова рамка 2021-2027 да бъде по-адекватна и да отразява включително и този важен приоритет. А по отношение на първия въпрос, ако мога само един лек коментар да направя по него. За справедливостта. За справедливостта, да. Справедливостта е, в разговора за справедливостта е навсякъде. Той е във всяко едно общество. Той е неизбежен. В крайна сметка хората се задават въпроса справедлив ли е света, този ред, който е създаден. Но на мен ми се струва, че най-важният въпрос е липсата на визионерство в Европейския съюз. Вижте, проектът е успял и е дошъл до тук, защото имал визия и тези големи имена са начертавали визия. В момента ние се опитваме и председателя Юнкер се опита да го направи, да вкара в 5 сценария една Европа, която е много разнообразна, една Европа, която е от 500 милиона, Европа, която е много различна сама по себе си и всичко това да го вкараш в 5 сценария. И видяхме, говорихме 5 месеца за това, най-много. И сега никой не говори за сценариите на Юнкер. Явно... Къде трябва да дойде тази справедливост? Защото видяхме, че човек, който се припознава като визионер и търси вакуума след Брекзит, Макрон, се сблъска доста сериозно с точно протести с подкрепа на справедливостта, жълтите жилетки. Аз не съм в позицията да защитавам президента Макрон. Нито ми е работа, нито съм част от неговото политическо движение. Но ми се струва, че колкото повече идеи има за бъдещето на Европа, те заслужават най-малкото внимание и дискусия. В същото време не съм и привърженик на идеята да казваме нещо, което от Макрон, то е много лошо и включително и то е свързано само с пакета мобилност едно и дайте да го отхвърлим. Нали? Такова пренебрежително отношение към президента на Френската република някакси не помага в целия разговор. Господин Билински искаше да вземе отношение за справедливостта. По протеста на учениците и на младите. Бягането от час. Той за какво беше? Че политиците и институциите не си вършат работата. Това беше една реакция, възможна на възмущение и преса, срещу като почнете от комисията и свършите до всеки, че един такъв тежък глобален проблем, който изисква много дълбоки промени в ежедневието, в промишлеността, в селското стопанство, се третира, така се чувърка по него. Това е усещането на младите хора. И те не случайно излезаха с стотици хиляди и милиони. Ако говорим за справедливост и климат и жълтите жилетки, откъде тръгна работата? Опита за Макрон да решава големия въпрос откъде пари за тази трансформация, като им дигна леко там таксата на дизела. И това взриви хората. Иска камиони да се разхождат 4 км празни. Взриви хората, защото те видяха, че отново на техен гръб се иска да бъдат решени колосални проблеми, по които трябва да има много по-друг подход откъде да се вземат ресурсите. Още две думи само. Как прерасна на жълтите жилетки? В това, че хората казаха, ама чакай да бе, ние не можем да свързваме двата края. Това е средната класа във Франция. И от тук е справедливостта. Какъв е проблема? Вие го казахте. В Европейския съюз и между държавите, и вътре в държавите нарастват неравенствата. Неравенствата, стигащи до противопоставяне и до конфликти. В дъното на неравенствата е и Брексит, в дъното на неравенствата е и цялата криза в Европейския съюз. Какъв е отговора? Една много по-мощна политика на обратно сближаване, казват му кохезия. Записано е в договорите социална, териториална, икономическа. Тази комисия и това мнозинство също казват, ама няма повече от 1% пари, бе, разберете, за европейския бюджет. Ама трябва да съкратим с 45% фонд кохезионен, защото трябва да се дава на други места, ще правим граница, ще правим едно друго. И затова ви казвам, само социалистите предлагат онова, което е необходимо. Какъв е резултата на социалистите във Франция? Отговорете ми, моля. Да дадем думата. При тази ситуация, секунда, при тази ситуация, социалното наравенство, къде сте във Франция? Защото, за съжаление, социалистическият президент Оланд се провали от всякъде. Той не можа да защити ясна, категорична, при тази социална драма във Франция, социалисти във Франция, само някакви хайверни човече. Да дадем думата на Борян, защото искаше да кажа. Възможност малко по-удобно.
отдалечен. Да, за да излезем от конкретния пакет, от конкретните неща, нека все пак да си погледнем и Европа като цяло. Вижте, европейския проект, понеже говорим за визионерство, понеже говорим за кризи, от момента на създаването си, тук и нашите млади колеги да знаят, той се създава като Европейско общество за въглищата и стоманата. Защо? За да предотврати възможността за нова война, да взаимно да се контролират. Европа създава европейския проект като шанс, като възможност, като поука от втората, от два разрушителни войни, от Първата и от Втората световна война. И в дълги години европейския проект се развиваше безметежно. Развиваше се прекрасно, нашето поколение видя как падат стени, започнахме да пътуваме, аз до 19 годишна възраст не бях никъде излизала. Сигурно всички от вас сте излизали на много места вече, много пъти и не ви се иска да живеете в затворени светове. Обаче какво се случва от последните, от 2008 година насам, нека да видим. Започна криза след криза. 2008 година беше икономическата криза. Тя удари и България, удари почти всички. Започна финансовата, кризата на еврото, съседна Гърция, Италия. Започнаха битката с германските банки. Ще спонсорират ли? Няма ли да спонсорират Гърция? Какво ще правят ти така? Започна кризата с тероризма. Едно след друго. Мигрантската криза. Всички тези кризи се струпаха в един къс отрязък от време. Развитие, светът се променя, обаче всяка една криза, моето разбиране, спонсорира националните егоизми. Всяка криза казва, аха, вижте тук, аз ще си реша моя си проблем, аз ще си реша моя... Възможно ли е това нещо? Това е дълъг дебат, не искам да кажа, но всяко спонсорство на националните егоизми води до там, че ни вкарва в следваща криза, не в нещо по-добро. Защото, между прочим, и господин Орбан, който е популярен в България, знаете, че той има две инициативи, които са на негови на подсъюзчета. Едното е на Вишеградската четворка, другото е на така наречена Трите морета. В тези и на Трите морета е Полска, където Унгария, изключително Унгария и Полша са, така да се каже, водещи. Извинявайте, но в този съюз, аз съм участвала чисто академично в конференции, място за България е отредено не на периферията, ами на извън моретата. Така че всякакви такива малки съюзчета, конкурентни съюзчета, отслабват нашите шансове да живеем, да учим, да работим, а не позволяват Европа да бъде по-добро място за живеене и по-справедливо място. Страхил Делийски, ще има ли нов европейски ренесанс? Зависи. Ще има европейска революция. Не знам, зависи от... Обикновено тези неща се случват по силата на някаква така, социална динамика, а не по силата на провидението или по законите на историята. Няма ли на лице такава социална динамика? При всички положения има на лице ясното разбиране в... Струва ми се в мнозинството от европейските граждани, без отношение към каква националност принадлежат, че така повече не може. Така просто повече не може. По този начин Европа не може да продължи, защото голяма част от това усещане е свързано с начина, по който Европейския съюз реагира на тази поредица от кризи. Какво се случи, например, се случи с Гърция? Много кратко забравя. Това до някъде е повече слоган, отколкото реалност. Аз не съм видяла европейци да мигрират извън Европа. Ако европейците мислят, че така повече не можеш, мигрират извън Европа. Антиевропа става въпрос за друг тип Европа и друг тип отношение, политически, икономически вътре в Европа. Никой не го... Мисля, че единственото по-лошо нещо от това България да присъства в Европейския съюз, такъв какъвто той е в момента, е въобще да не присъства в никакъв Европейски съюз. Това, че искаме различна Европа и гражданите искат различна Европа, не означава, че те не искат Европа. Тук тази идея, че всеки, който не харесва начина, по който се случват нещата, е антиевропеец, лош популист и не знам какво, е удобна за политическа употреба, но тя вместо да помогне да разберем дълбоките процеси, конфликти в Европа и в отделните държави в Европа, ни предлага едно затваряне на очите, повече от същото и някак си ни обрича да възпроизвеждаме
проблеми, които би трябвало вече да започнем да решаваме. Сега Андрей Ковачев ще ни отвори очите, трябва но много накратко. Трябва да знаем историята и затова се обръщам към младите хора. Винаги гледайте назад, откъде сме тръгнали, какво е било преди това и тогава правете сравненията. Никога нито един катаклизъм, нито една революция не е донесла, довела до нищо добро, само до страдание. Европа си има своите проблеми, но ние сме в момента на една част от нашата планета, която е привлекателна за милиони човешки същества. За съжаление. И, да, но защо? Защото имаме демокрация, защото имаме защита на тези, които имат нужда от защита, защото европейската цивилизация и европейските ценности, които споделяме, които толкова много някои не харесват, са нещо, което привлича. Зависи кои са европейските ценности. И, кои са ценностите въпроса? Това, което ни харесва на Европейския съюз, трябва да кажем какво точно искаме да се промени. Как точно искаме. Човешката цивилизация винаги се е стремяла към нещо по-добро, към нещо по-съвършено, към повече справедливост. Тази повече справедливост е довела много големи страдания. 17-та година и 44-та година и така нататък. И не е дошла по-голяма справедливост. Напротив, много по-зле е станало. Така че много трябва да внимаваме какво точно искаме. Какво точно искаме? Какво е това? Да. Какво е този интегрирането? Много е важно. Много е важно. И като искаме да се интегрираме, в кои област искаме да се интегрираме и в кои област искаме да се дезинтегрираме? Едно изречение. Само едно изречение. Онова, което мнозинствата в Европа искат, мнозинството граждани искат по-демократичен Европейски съюз. Европейски съюз, който взима в процеса на вземане на решение отчита интересите и желанията на гражданите, а не на едрия финансов и корпоративен капитал. Какво по-демократично от това на 26 май да отидете да гласувате? Какво по-демократично от това? Какво от това, когато ще имаме отново една тройка... Едни там искат да зададат въпрос по едно време. Ще имаме една тройка, която няма никаква демократична легитимност и тя ще каже... Гласуването за вас не е демокрация. Тъй като имаме въпрос от студиото, извинявам се, в нашото студио. При това само да кажа, че заради интереса към този дебат, времето за него беше удължено до 18.15, така че все още може да продължим разговора. И сега към въпроса. Представете се. Благодаря. Казвам се Александра Иванова от факултета по журналистика. Студент по журналистика съм. Първо поздравления. Много успешно изместихте дебата към пакета мобилност. Много ви благодаря за което. Успешно изместихте дебата от екологичния въпрос, т.е. той беше зададен. Никой от вас не пожела да отговори на него. Даже господин Джамбаски много мило обвини младите хора, че използват телефони и че нали, вървят напред с новата ера, такава каквато тя трябва да бъде. Въпросът Брекзит, така и аз лично не разбрах нито почти никаква гледна точка по него. За Китай също не успяхме нищо да чуем. Много бих се радвала... Не, отношението на Китай към Европейския съюз. Има ли някакъв въпрос тук, смисъл? Отношението на Китай към Европейския съюз? Не се чувствам специалист, мога да ви отговоря за екологичните неща. Отново. За екологичните неща разбрахме, че не е добре да използваме телефони, нали? Това е прекрасно, благодаря ви. Не, нещо друго е това, но довършете. Легитимно. Ако не сме били достатъчно ясни. Нека да изслушаме момичето, какво има да каже. Да, моят въпрос беше да разгледаме малко по-подробно екологичния въпрос, защото смятам, че това много пряко засяга София, най-вече и България. Чудесно. Това е чудесен въпрос. Абсолютно съгласен. Защото засяга нашето здраве. Малките, фините прахови частици, които дишаме. Буклуците, които са около нас. Пластмасовите буклуци. Бутилките не се събират. Трябва да се събират. Това, което гласувахме точно тази седмица е до 2029 година 90% от пластмасовите бутилки трябва да се връщат и да се рециклират. Правила трябва да се търсят. Дали се спазват? Не, все още ги няма. Сега го гласувахме и в следващите години това трябва да се случи. Колкото и смешно за някой, колкото и смешно някой да им звучи, но това, което използваме и за храна, най-различни вилички, лъжички от пластмаса, тези неща трябва лека по лека да бъдат заменени, защото Световният океан е пълен с буклуци. Умират птиците, умират китове, делфини. Да, това може би някой да каже много е смешно какво ни интересува. Това ни интересува. Те влизат после и в човешката храна, рибите, когато изяждат пластмасата. И това са изключително тежки въпроси. Птиците, щъркели и всякакви други, които
са подвластни на този буклук. Аз мисля, че никой не може да но... тук с чарно са кой има... Само секунда, искам да отговоря пряко на нея. Също така, какво правим с въглищата? Ние трябва да намерим алтернативни източници на гориво. Новите технологии трябва да влизат. Възобновяемите източници на гориво. Падат цените. Трябва да сме достатъчно смели да вървим напред. Нови, до 2035 година много от сегашните професии няма да съществуват. Ще има нови професии. Говорим за изкуствен интелект, за IT-технологиите, които ще се навлизат. Вие ще бъдете тези, които ще работят по тези нови технологии в медицината, роботика. Това са технологиите и професиите на бъдещето и ние трябва да сме обърнати към тях още от сега, така че... Кратка реплика на господин Чубаски. Това е вашата реплика, отговор, само че ние виждам... Много накратко. Така ще ми е по-удобно. Това иронизирах, защото винаги вярвам в личен пример. Когато говориш нещо, трябва да го правиш. Ние си имаме нашата група приятели, си имаме едно такова начинение, да казва зелено родолюбие. Събираме тонове буклуци всяка година от всякъде. Чистим. Отиваме ние с ръцете си, събираме тонове. Всяка година, първия път свалихме от копитото 3 тона, докарах камион, 3 тона камион. Изкарахме на копитото пералня. Представете ли си, кой идиот е качил на копитото пералня? Искам да го видя, искам да го поздравя, да му нахлуза пералнята на главата. Това е бил някакъв безумец да я качи там. Компютър, не знам какво си. Това, което казвам, без да се карам на никой, правете каквото трябва, но давайте личен пример. Активизмът е полезен, когато е свързан с резултат, когато събереш, направете си, имате социални мрежи в тия телефони, Инстаграм имате, не знам какво си, направете си кампания, чистя, събирам, да не е политическа, да обществена, да е ваша. Ние какво сме направили? Ние сме направили следното нещо. Събираме, само че не събираме тонове. Какво правим? Около всеки национален паметник е някакъв чудовищен буклучарник. Хората отиват на съответната дата, ядат нещо, фърлят и не ги интересува. Това е безобразие. Ние отиваме, събираме от това нещо, водим деца, намираме деца от помощни училища, деца от интернати и така нататък, да ги учим на труд нещо. Това е активизма. Да го правиш. Другото, което ме дразни е да си активист във Фейсбук. Това ме вбесява. Затова казвам, просто протеста не върши резултат. Намерете вашата кауза, намерете нещо да направите, направете го. Ще ви ръкопляскам с две ръце, ще ви помага колкото мога. Винаги. Така, има винаги. Въпрос, да, сред младите хора тук. Това е централен въпрос за климата, извинявам се. Вижте, напълно основателно поставяте този въпрос като централен и основният въпрос е глобалното затопляне, парниковите газове и пренасищането на атмосферата с въглероден двуокис, което стига до предели, както казват учените, от които връщане назад няма. Каквото и да правим след няколко години, това ще се задълбочава, ако сега не се действа. Господин Пирински, Европейския съюз обаче не е сам напротив, на тази сцена. Европейския съюз се стреми да бъде водач в тази област, докато Съединените щати и техният президент казва, че такъв проблем няма. И ще горим въглища и ще правим всичко така, както сме го правили до сега. Китай проявява много по-голяма конструктивност, при положение, че той е голям замърсител, но разбира, че трябва да се променя. За България този въпрос е централен, защото ние малко като пакета мобилност, като се приемат там норми, които ограничават доколко може да бъде сярата, доколко могат да бъдат други вредни, почваме да обясняваме. Ама чакайте, ние произвеждаме половината си енергия или една трета от Марица Исток. Там работят еди колко си десетки хиляди хора. Също да го казват поляците. Много тежък структурен проблем с страшни измерения, по който и ние като България до сега не го дискутираме както трябва. В Европейския съюз се правят опити, но също са половинчати, поради което напълно основателно децата и младежите излязаха и казаха, вие не си вършите работата. Вашето възражение в този план приветствам. Нека се пак да чуем. Така, сега преди да дам думата, само да кажа за още един въпрос от нашата Facebook страница. Тя е свързана с дигиталната трансформация и опасенията дали това няма да остави много хора без работа. И сега към вашия въпрос, представете се. Христо Иванов съм аз. Уча в УНСЕ, Велико Търновски университет, а тук днес съм представител на студентска група на политолога от Софийския университет. Да, забавно. Взимайки повод от всъщност дискусията, в основата на дискусиите, които бяха преди да ни се даде първия път думата, бяха правата на служителите, възнаграждението, благоденствието на хората от средната класа и под нея. В фундамент се прокара тези пунктове от социалистическия разказ, върху тях беше спора, върху тях се случват къде експлицитно, къде по-имплицитно и след това споровете се случиха тук и в
изхождайки от това и от това, че когато има протести в България, когато излезе една голяма тема, дали ще бъдат апартаменти, дали ще бъде пакет мобилност, винаги, ама възнаграждението на българите, ама заплатите, винаги се коментира дали злорадо, дали не. И в този контекст има един дисонанс между ПЕС и разказа на български социалисти, който дисонанс се вижда и в противопоставянето между разказите на Корнелия Нинова и хората, които подкрепят и разказват нейния разказ, и примерно Сергей Станишев, който е прогресивният разказ. И в този контекст, въпросът ми е към господин Пирински, как ще обясните, оправдаете пред българските граждани необходимостта си да бъдете част от ПЕС, който е доминиран от този прогресивен разказ, който, както констатирахте тук, всъщност имаш консенсус около което... Да, прогресистки разказ. Има разминаване между... Заради това те там се провалят. Дадохте пример за Франция, имаше консенсус около това. И продължение на въпроса ми е, каква е реакцията на другите политически сили? Каква трябва да бъде, каква е? За да бъда съвсем кратък, въпросът е дълъг. Вижте нашата предизборна платформа, привихме я на последното заседание на Националния съвет, тя се казва Визия за Европа. Там е направен много сериозен опит да бъдат съчетани основните социални послания с достатъчно ясни постановки, че наред с общата социална трансформация на Европа, ние като български социалисти искаме да защитим и интереса на България като страна, която да не е периферна, а да е пълноценен член на Европейския съюз. Може да приключа. Също още един фронтален въпрос. Какво се случва, когато съвремието ни е залято с роботизация, с дигитализация? Наскоро четох една книга на един еврейски учен, казва се Юал Харари, и той казва нещо много стряскащо. През 2050 година 5 милиарда ще бъдат безработни благодарение на дигитализацията и на роботизацията на всичко, което се случва. И по тази тема трябва да бъдем много сериозен разговор, защото мненията не са едно и две. А като заключение, вижте, по много от темите, вероятно, ще имаме своите политически различия и така трябва да бъде. Ние представляваме различни политически партии, в крайна сметка ще бъдем в различни политически семейства. Но и по много от темите може да намерим консенсус. Затова моя призив е, кое е възможно още преди предизборната кампания, да се започне един разговор по няколко ключови теми, по които България може да играе съществена роля. Западни Балкани. Безспорно, България има своя значим принос и може да продължи с това. Политика, която има пряко отражение върху България, това е общата селскостопанска политика, как ще изглежда с тя след време. Климатичните промени, роботизацията и още няколко могат да се добавят в тази обща кошница и да имаме изградена обща национална позиция на базата на това да отидем в големия разговор за това как ще изглежда Европейския съюз през следващите години. Включа тук. Още 10 минути имаме, да. За разговора. Да. Много важни теми засегнахме, но... Благодаря. Прекрасно. Имаме време до 25. И тъй като... Някои от операторите са гина. Застава на следващия 9-ти Европейски парламент. Защото сте млади хора и се струва да си замисляме върху този въпрос. Знаете ли, част от тези прогнози, включително тези, които цитира господин Кючук, се правят на принципа, без да отричам приноса на всеки един, който е мислил, защото всеки иска да мисли, никой от нас няма финалната дума по този въпрос, се правят на принципа, че светът се развива, обаче виждате ли, само дигитализацията ще се развива и тези, които в момента са касиерки, продават билетчета и така нататък, ще отпадат и ние виждаме как аз работя това, робота ще дойде, ще ми вземе мястото, аз работя това, ще вземе. Ами не е така. Развиват се самите професии. Развиват се професиите по начин, по който онзи, който изпълнява рутинна работа, тези рутинни работи се лека по лека изхвърлят от пазара на труда. Ще ви припомня един пример, който нас много се коментираш, ако си спомняте, колко била станала заплатата на една продавачка верига магазини, да не правя тук реклами. И започнаха едни големи дебати. Ма как може една продавачка в верига магазин да взима еди колко си пари, един преподавател в университет, друга да взима по-малко. Как може една продавачка, казвате ми, печели магазина, ходим, пазаруваме в него. Точно и така коментирах и аз с мои студенти, с мои близки хора, които са в чужбина. И те казват, знаете ли, вдигаха се заплатите и в други вериги магазини, има и в Щатите, и в Канада. До кога? До момента, в който
Мястото на продавачките беше заето от... Пътували сте в Европа и виждате, че може сами да си чекирате продуктите. Нали? И тогава това тези, на които... Ще всичко това се развива. Нека да не мислиме, че ние на Балканите сме нещо. Мислехме, когато аз съм по-възрастна от тебе и когато можехме сами да си избираме плодове и зеленчуци, мислехме, че ще избиеме, нали, в плодове и зеленчуците да си избираме. Хубавите сега всеки си избира. Научаваме се. Българите не сме по-лоши от останалите и се научаваме. Това, което казват, и за мен аз съм по-склонна да се придържам към тези прогнози, е, че се развиват творчески професии. Моя съвет, избирайте творчески професии, не избирайте рутинни професии, защото много бързо тези професии ще бъдат наистина. Какво ще направите? Един робот ще ви помогне на един лекар, но лекаря винаги ще мисли върху диагнозата. Една медицинска сестра може да помогне, но винаги ще имате нужда от грижи. Няма да бъдат изместени по този традиционен начин в така нареченото традиционно общество, където са рутинизирани. Много голям въпрос. И аз си мисля, че ние много сериозно имаме върху него. Какво да мислим, защото Европа също ще се променя на там. Европа ще се променя, но промените стават чрез избори, а те са след 2 месеца. Въпросът ми е към Страхил Делийски. Традиционно евроизборите минават при доста ниска избирателна активност, не само у нас, в много страни в Европейския съюз. Как се вдига и как стават по-интересни европейските избори за избирателите? С ясни разбираеми послания, общо европейски или с вътрешни скандали и вътрешна политика? Струва ми се, че да, вече Боряна Димитрова каза, че ние не сме изключение от правилото, че европейските избори са избори от втори порядък. Те винаги навсякъде са доминирани от националните теми, но ако погледнете динамиката на активността, ще ви в рамките на европейските изборите за Европейски парламент, на общо европейско равнище, ще видите, че тя спада през години. С други думи, нещо може, вероятно трябва да зададем въпроса, дали пък нещо не се случва в начина, по който функционира този Европейски съюз, което да кара голяма част от избирателите да се съмняват, че участието им в изборите има някакъв смисъл. Това е изключително голям въпрос. Усещането, че решенията, които институциите на Европейския съюз взимат, са функция на всичко друго, но не и на демократичен контрол и представителство, едно усещане, което струми се доминира представата за това какво представлява Европейския съюз. И нещо накрая. Искам да кажа, разговора за Европа, дебата за Европа, за смисъл от европейския проект няма как да мине без да поставим в центъра големия конфликт в момента, от който проистича цялата кризисната ситуация в Европейския съюз. Големия конфликт между капитализма в неговата неолиберална версия и демокрацията. Тук е въпроса и за екологията, тук е въпроса и за ниските заплати, тук можем да поставим всички онези структурно важни въпроси, защото ако продължава европейския проект да е доминиран от разбирането, че неограничения пазар, дерегулациите, приватизациите и така нататък нямат алтернатива, то тогава не просто ще имаме проблеми с екология, ниски заплати, но струва ми се, че доверието в Европейския съюз ще падне на нива, в които вече дори няма да можем да говорим за проект Европа. Тук трябва веднага да се каже, че същото важи за националните държави. Ако вие казвате, че няма легитимност, демократична легитимност на европейските институции, по същата логика може да го кажете и за националната държава, защото те изпращат министрите си там. Те легитимни ли са тези министри? Избирал ли ги е някой? Вие на изборите в България гласувате ли за министъра? Не гласувате. Значи някой ви е избрал Народното събрание. България е парламентарна република. Народното събрание е избрало министъра. Гласуваш за парламентарна република, за това легитимността е върху Народното събрание. А сега какво гласуваш? Естествено. Върху е за Европейски парламент. Да, кой решава съвета? На 26-ти. Имаш две различни неща, две различни нива. Съвместно взимане на решение. Сравнението абсолютно не е... Съвместно взимане на решение, напротив, абсолютно. Ние знаем как функционират институциите на Европейския съюз, но избирателите... Да чуем само накратко, няма никакво време. Ние сме и българи.
българи европейци в този смисъл има и тази двойната стиковка, да кажем, и за Европейски парламент. Да, аз не съм съгласна с либерализма. Ако тук попитаме всички ли едно изследване, извинявайте, за така наречения либерален фундаментализъм, това, от което страда Европейския съюз, ако питате хората, не е от свръхдерегулации, ще ви кажат от много регулации. Точно така. Краставици, аз това не знам какво. Така че нека тази мантра за либерализма да я оставим на страни. Точно така. Защото парламента и съюза регулират сфери, които не трябва да регулират, а остават сфери, които не трябва да регулират. Проблемът с краставиците не е проблем на капитализма. А е проблем на краставиците. Мисля, че страхотно заключение имаме на целия дебат. Да чуем много кратък коментар. Беше към господин Пирински, зададен в студиото, и в този смисъл във Facebook страницата ни още един въпрос, който е гласи следното: какво правим с крайно дясното в Европа? Към господин Пирински въпрос, така ли? Защо? Господин Пирински имаше по-рано зададен въпрос. Това е към всички. Към кога е въпрос? Ако може да го включите като заключителни думи, ще е прекрасно, защото време. Разбира се, като се гласува за социалистите, това е толкова ясен въпрос. Да, внимавайте да не са хайперни социалисти, че беля става. Да, трябва да се внимава, съгласен съм. Трябва да са истински, трябва да са доста решителни, трябва да са категорични. В този смисъл аз се сещам за един колега, който е нов социалист, няма да го казвам, за да не го рекламирам. Това са си ваши спомени. Не са спомени, а размисли. Говорим за сериозен избор. Проверка за антисистемните партии ли ще бъдат евроизборите сега? Кого питате? Кажете реда за завършване, за да започваме с дама. Какво за системните партии? Антисистемните партии. Проверка ли ще бъде и за тях евроизбор? Много накратко започваме с Боряна Димитрова. Наистина, едно от големите изпитания, говоря на европейската сцена, не само в България. В България по-скоро смятаме, че няма да имаме бум на антисистемни партии, които да отидат в Европейския парламент, но това не значи, че за Европа това не е изпитание и че за Европа това не е една водоразделна линия. Все пак ми се струва, че когато се сложат нещата на везни, когато хората почват да мислят кое е по-малкото зло, кое е по-добрия път за развитие, аз не предвиждам чак толкова големи сътрасения с радикални, евроскептични, евросистемни антисистемни партии в парламента, но разбира се, това ще бъде едно много сериозно предизвикателство. Тези, които влязат, по какъв начин ще могат да взаимодействат с другите ще партии? Ще разберем това много скоро. Господин Пирински, 30 секунди. Манифеста на европейските социалисти е със заглавие нов социален договор. Това е дълбока промяна на сегашното функциониране на Европейския съюз, което преди 25 години беше зададено в тази рамка от Маастрихтските договорености. Прав е всеки, който проявява съмнение, бе тия социалисти ще могат ли да го направят този нов договор, и трябва да сме готови за всички въпроси на избирателите през тези няколко седмици. Това хубава приказка ли е или имате възможност наистина да го направите? Зависи от това доколко успеем да убедим, че не са празни фрази, за да получим необходимата подкрепа, за да имаме повече евродепутати от Европейската народна партия, за да излъчиме друг председател на Европейската народна партия. Добре, да имате повече депутати. Тя не е вашата, но както и да е. Колкото и да се смеете, до това се свеждат нещата. Господин Ковачев, ще продължи ли приказката на Европейската народна партия? Първо, екстремните политически играчи, независимо от ляво или от дясно, са играят със страховете на всички нас. За страховете физическа ще има тероризъм, ще има мигранти. За социалните права, социални страхове, няма да имаме работни места или пък някаква друга заплаха, някой искал някаква теория на конспирациите, които има заговор срещу някоя държава или срещу Европейския съюз като цяло. Доколко те ще бъдат сполучливи, тези страхови кампании, които сме ние всички подложени и в Фейсбук, и в социалните мрежи, като влезнете, ще видите страхотни заглавия, скандали, края на света се очаква след няколко дни и ние ще бъдем първите, които живеем на плоска земя. Да, ще бъдат така, ще дават, рапортуват. Доколко тези партии, които са в център, дясно, център, ляво, либерални, консерватори, ще успеят да обяснят на гражданите, на европейските граждани, че тези страхове не са точно такива, каквито ги описват екстремните играчи във всяка страна. Било Вилдърс, било Ле Пен, било сега Вокс и други партии, които АФД в Германия. Между другото,
повечето от тези партии са няма подкрепени. Няма време, господин Ковачев, трябва да са подкрепени, знаете от къде и кой иска да разедини нашият Европейски съюз, да не сме едини. Ангел Джумбаски. До голяма степен сегашният модел на формиране на мнозинство в Европейския парламент и съюз е изчерпан. Разказът няма ляво, няма дясно доведе до задънена улица. Има ляво, има и дясно. И то трябва да бъде защитавано по един и другия начин. Когато се опитваш да напъхаш двата си крака в един крачол, си чупиш носа. Това е съвсем очевидно. Затова, уважаеми, Европейския съюз като такъв трябва да се промени и трябва да го промени всеки един от нас. Ако ви харесва това, което е сега, гласувате за същото. Ако не ви харесва, си намирате. Може си намерите зелените, не възразявам, или някакви други, но намерете, идете, търсете после отговорност. Голямата драма е, че европейските проекти забуксуваха, защото хората престанаха да търсят отговорност. Търсете за когото сте гласували и го питайте защо прави така. Лично моят избор е по-малко, но по-ефективен. По-малко съюз, но по-ефективен. Това е идеята Европа на отечествата, Европа на нациите. Да чувам. Либералната идея ли ще спаси? Лесният отговор е, те дават страхове, те предлагат страхове, а ние системните, добрите, предлагаме надежда. И е верен отговор. Но в същото време... Но е прекалено лесен, за да бъде напълно прав, напълно верен. И за това ми се струва, че в тази европейска кампания трябва да говорим как Европа трябва да се реформира, и то е дълбоко. На моменти ми се струва дори радикално. По отношение на... Въпросът да има идея за пътя на тази реформа. Да, за това си говорим. Да намерим всички заедно общата идея как България да се търси място в Европейския съюз. Защото противното ще означава и експеримент 2. Ще има винаги мобилност пакет 2, ще има друга тема, четвърта тема, пета тема, и България винаги ще бъде неподготвена. Защото няма да е провела този разговор, от който има нужда. Няма да има своята консолидирана позиция и тогава няма на кого да се сърдим. Само на себе си. България в периферията, втора скорост, изобщо какво ще донесат за нас европейските избори? Тези избори едва ли нещо директно ще донесат, но тук става въпрос за един много голям дебат, който предстои на всички нас. Много сериозен дебат. В този дебат идеята, че антисистемните или така наречени популистски партии са причина за кризата на Европа, е тотално невалидна. Те са симптом на една много дълбока криза в това как е структуриран политически и икономически Европейския съюз. От тук нататък струва ми се, че благодарение на този дебат така наречения европейски политически естаблишмент ще разбере нещо много важно. Не, от тук нататък вече въпросът не е дали си популист или не си популист. Ти не можеш да не бъдеш популист. Въпросът е какъв популист си. И тук вече има и дясна, и лява версия, за която можем да си говорим друг път, колкото си искаме. Ще има и друг път. Ще има със сигурност. Много интересни теми и въпроси бяха засегнати. Благодаря ви на уважаемите евродепутати и на политолози, социолози. 30 минути повече дебат. 26 май. Благодаря на гостите в студиото за тяхната активност. 26 май е денят на евроизборите тук в България. Бъдете активни, гласувайте, чуй Европа, предизвикай промяната. И след. Чуй Европа, защото се говори за теб. Предизвикай промяната, защото ти си важният. Бъди активен. Участвай в ефира на Българското национално радио, в социалните мрежи и на сайта Предизвикай промяната. Нека и Европа чуе теб.